Телеком операторът Близо отпразнува една година от създаването на марката. През този период компанията се открои като най-големият доставчик на цифрова телевизия, над 40% пазарен дял, и интернет над 20% пазарен дял на територията на покритието си, според изследване на TNC. Близо отбеляза първия си рожден ден с пълно обновяване на мрежата си от магазини. Новите магазини подчертават ценностите на марката – иновации, последователност и прозрачност към клиентите. 90% от магазините ще бъдат преместени на по-добри локации с модерен и приветлив дизайн. Непрекъснатите инвестиции в мрежата от повече от 25 милиона евро на година позволяват на Близо да предложи най-иновативните услуги на пазара. Близо ще излъчи за първи път в България френския открит тенис турнир Ролан Гарос в триизмерна картина за всички свои абонати. През първата година под новата марка Близо достави HD приемници за повече от 100 000 клиента, както и електронен справочник, който позволява бърза навигация до повече от 160-те програми на Близо. По случай рождения ден на компанията, Близо предлага уникална промоция – една година безплатен интернет достъп за клиенти, които подпишат 18-месечен договор.